Уважаеми зрители, твоя ден продължава. Преди да погледнем към Тайван, трябва да ви кажа една новина от последните минути. Буквално главният секретар на МВР Живко Коцев напуска своя пост по собствено желание. Такива са мотивите, които той е посочил. Припомням само, че Коцев пое поста на главен секретар на МВР от септември, 8 септември, по-точно 2023 година. Тепърва подозирам, че тази тема, това напускане, ще бъде коментирано и от политиците днес в Народното събрание, така че предстои да проследим и тези реакции. След малко ще отправим поглед към политическия терен у нас. Преди това обаче поглеждаме към Тайван. Денонощие след унищожителния трус там продължават спасителните операции за изваждане на затрупаните под руините хора. Повече от 100 души попаднаха под отломките на сгради и скалната маса на активизиралите се свлачища. 48 души, които работят в местен хотел, са в неизвестност, след като са затрупани от свлачище на път за работа. Мощният трус от 7,2 по Рихтер удари Тайван вчера сутринта. Това е най-силното земетресение в островната държава от четвърт век насам. До момента броят на загиналите е 9 души, повече от 1000 са ранените. Властите обявиха, че започват доставка на храна и провизии по източното крайбрежие с помощта на кораби. Сега включваме Димитър Владиков, който е адвокат. В момента е в Шанхай. Здравейте, господин Владиков. Благодаря ви, че приехте поканата ни да участвате в нашия ефир. Добро утро. Здравейте. Какво се случва към този час? Каква е информацията? Това, което последно тук в България разбираме, че близо 100 души са блокирани в тунели след земетресението в Тайван. Добрата новина, ако можем да я наречем такава, е, че отменена опасността от цунами, защото и такова предупреждение имаше. Разкажете ни. Да, значи преди малко проверих в официалните статистики на тайванския сайт. 140 човека са затрупани, над 1000 човека са в болници и за съжаление 9 жертви потвърдени към момента. Епицентърът е бил на няколко километра край източното крайбрежие на острова, близо до град Хуалиен, който пострада сериозно. Къде се усети обаче още това земетресение? В Шанхай усетихте ли го? Изобщо какви са разказите, до които се така докосвате и вие самия? Много силно се усетило в столицата на Тайван, в Тайпе, където буквално минути след земетресението мои приятели тайванци ми се обадиха и ми изпратиха снимки, които не можете да повярвате, паднали плочки от банята на туалетната, също така изсипани неща по земята от рафтовете, които са били. Разбира се, в град Хуалин наклонените сгради, които вече са неизползваеми, те няма как да се използват, трябва да се разрушат. Но вие ме попитахте къде най-силно се усетило. Град Тайпе, Тайджонг и Тайнан. Трите най-големи града, които са разположени от север на юг по самия остров. В континентален Китай, аз бях тогава в столицата на провинция Цзежиан вчера. Не се усети самото земетресение, самия трус, но последиците след това бяха много големи, а именно логистични. Защото когато в 9 часа сутринта се усети земетресението на острова, спряха всички влакове. А самия интензитет на влаковете в Китай е много голям и едно такова дори 20-30 минутно спиране затрудни процеса на придвижване след това с 2-3 часа. Аз трябваше да пътувам от град Ханчжоу към Шанхай. 3 часа беше закъснението само заради земетресението и хиляди хора, понеже още едно събитие. От днес в Китай започва голямата задушница и много хора бързаха да се приберат. Не успяха да се приберат на време по родните места. Така че чисто логистично в момента вече в Китай са нормализирани на влаковете, но в Тайван все още метрото не работи и хората изпитват проблеми с придвижването. Какво разказват вашите приятели, които са в Тайван? Как продължава денонощие по-късно живота там? Как ще се стабилизират? Как ще си възстановят сградите? Спасителните операции, всъщност това е основното. Човешките животи продължават спасителните операции. Има ли нужда от доброволци? Какво се случва? Как тече живота в момента там? По-възрастните поколения си спомнят преди 25 години, че е имало подобно земетресение.
Но хората, които са от по-младото поколение, както и мои студенти, те изпитват един голям шок, защото това за първи път им се случва и се чувстват безпомощни, защото когато започне да се тресе с такава сила земята, няма какво да направиш. Колкото и пари да изкарваш, колкото и да се чувстваш С природата не могъщ, можеш ти да се се чувстваш бориш, да. безсилен. С природата не можеш да се бориш. Представете си малките деца, това ще им остане за тях стрес за цял живот. Има ли нужда от А хуманитарна самите. помощ? Получават ли подкрепа от някъде? Да, получават от всички страни, включително в провинция Фуджиен, която е точно срещу острова. Само се минава протока. Там е известна с чайните плантации, част от печалбата, която се получава от продажбата на чай и сувенири, директно заминава за остров Тайван. Ужасяващи Така кадри че има. виждаме и в този момент, докато разговаряме с вас. Благодаря ви много за това, че се включихте в нашия ефир. Професор Димитър Владиков, наживо от Шанхай, в ефира на Твоя ден, уважаеми зрители. Продължаваме да следим тази водеща международна тема в новините.